Здравейте! Днес ще ви покажа инфокус карти. Така, първо трябва да размесваме цветето. Малко по-дължко размесваме и така. Сега ще направя две колонки. Така, направих двете колонки и ще си избера една карта от тях. Да кажем десетка каро. Ще цепим тези две колонки. Ето така. За да се разпределят. Така, това е моята карта. Изтегля една карта. Покажи на камерата. Така, поставя я в тази колонка. Така ще цепим. Това е моята карта. Неговата е някъде тук. Така ще разпределяме колонки, като оставяме тази, в която е моята карта. Така, една колонка се маха. Тя се махна, остана още малко карта. Така, надявам се да ползвате на новата карта. Защото това е точно него. Надявам се да ви е харесал клипът. Чао!